Какво има там? Къде е балона, мамо? Къде е балона? Това ли е балона? Йей! Какво е това, мамо? О-о! Обратно, обратно. Браво на момичето! Браво! Шапчица ли имаш, бе, мамо? Шапчица ли има името? Йей! А къде ти е кравичката, мамо? Къде е кравичката? Къде е кравичката? Кравичката, която прави му. Къде е кравичката, мамо? Къде е кравичката? Това ли е кравичката? Да, браво! Браво на името! Му! Цънка ли? А балона ти къде е? Къде е балона? Къде е балона? Йей! Браво! Браво на момичето! Йей! Ела да натиснеш тези бутончета. Ще ги натиснеш ли? Оп! Хайде да натиснем бутончетата сега. Браво! Браво! Браво на името! Браво! Браво на момичето мито! Кой пада там, бе? Кой падна там като кружка, бе? Кой падна тук като кружка, бе? Кой падна тук като кружка? Коя е тази малката гушка? Чакай, мамо, чакай. Внимателно. Браво!